да започнете работа или собствен бизнес през новата 2022 година. Още от зараждането на предприемачеството и до ден днешен хората са изправени пред една голяма дилема. Какво да правят? Дали да се намерят работа или да започнат добър бизнес? В наши дни голям натиск идва от обществото по отношение на предприемачеството. Тъй като богатите хора масово са предприемачи, които притежават един или няколко бизнеса. Всички казват, че трябва да станете предприемач, за да водите живота, който искате да живеете. Здравейте и добре дошли в нашата поредица «Бизнес и мотивация». Казвам се Антонета и се радвам да бъда вашия домакин отново. А ако посетите канала ми, ще разберете, че моята мисия и цел е да подобря психическото, физическото и финансовото състояние на моите абонати тук. Затова ви призовавам да се абонирате и вие, ако сте нови. Отнема много време да направим тези видеа, така че това, което очакваме от вас, е само да ни покажете вашата подкрепа, като натиснете бутончето харесвам и посподелите, а също така оставите и вашето мнение отдолу. Не забравяйте да посетите и другите ни канали в социалните мрежи. И така, всички говорят за бляскавата част от това да си предприемач и се опитват да се оправдаят, че всеки, който не е собственик на бизнес, е губещ, използвайки мозъка и таланта си, за да работи за някой друг, а не за себе си. Случвало ли ви се да ви казват, че трябва да напуснете работата си, за да започнете собствен бизнес? Кажете ми отдолу в коментарите, имали ли сте такива ситуации, за да водите живота, който винаги сте искали. Или да ви говорят за предимствата, които идват от това да имате собствен бизнес, вместо да бъдете просто един служител. Вероятно и това е причината все още да се чудите в коя посока да се насочите. Не се притеснявайте, тъй като ще ви насочим към правилното нещо, което трябва да направите вие. Явно хората нямат представа какво говорят, когато ви казват просто да напуснете работата си и да започнете бизнес. Безспорният факт е, че стартирането на бизнес е много трудно нещо. Това е сложно, предизвикателно и шансовете за успех са много ниски. Това не трябва обаче да ви обезкуражава да станете предприемач, който има собствен бизнес. Това е една трудна истина, която трябва да чуете, за да не вземете решение, което ще доведе до нещастен живот. Не е лошо да започнете пътя си към успеха, ако първо си намерите работа и натрупате известен опит като служител в тази сфера. Ако искате да започнете директно собствен бизнес, ще пропуснете важен процес на съзряване. И аз вярвам, че предположението ви е също толкова добро, колкото и моето по отношение на това, което става с хората, които пропускат даден процес на развитие и опит в живота. Те се връщат обратно към началната точка, където ще трябва да платят наказанието си с множество загуби. Статистиката показва, че 90 до 95% от стартиращите фирми се разпадат през първите няколко години и повече от 90% от всички бизнеси, които успяват да оцелеят, не се превръщат в мултимилионни. Това означава, че шанса ви да фалирате е много по-голям. И ако можете да поддържате бизнеса, може да се окаже почти невъзможно да го развиете до по-големи мащаби. Стартирането на бизнес е сериозна задача. Ако не можете да се намерите работа, а имате умения, които можете да предложите на пазара и да създадете източник на доход, защо смятате, че сте квалифициран да започнете бизнес? Да предположим, че не можете да печелите последователни пари и да ги управлявате успешно и нямате нужното финансово образование. Как очаквате да стартирате бизнес и всичко да върви гладко? Без съмнение, провалът е част от стъпката към успеха. Но най-добре би било да научите този факт сега, отколкото да го научите по трудния начин. Успехът е процес, а никой не успял да прескочи този процес. Всички успешни предприемачи са минали през този процес.
Ако прочетете историята на предприемачите, които са постигнали голям успех в своя бизнес, ще разберете, че повечето от тях започват като редовни служители. Аз също работих за компания в България. Тези предприемачи работят в различни бизнеси, от малки до големи компании. Те са преминали през процеса и платили цената си за успеха. Ще преминете през доста трудности, за да постигнете успех в бизнеса. Ще има много жертви и трудни избори, които ще трябва да направите. Ще трябва да преминете през трудни времена. Ще се научите да управлявате разходите си. Може да се наложи да игнорирате най-близките си хора. Вие дори не можете да управлявате финансите си. Може би нямате достатъчна дисциплина и ангажираност. А искате да изградите империя, в която да управлявате много хора. Никой не иска да работи за човек, който не е в състояние да разрешава елементарни проблеми. Следователно, критичният фактор не е дали ще се намерите работа или не. Става въпрос за подсигуряване на доходи. Как можете да печелите пари, за да плащате сметките си, да изхранвате себе си и семейството си и да се грижите за други основни нужди за комфортен живот? Ако една работа не ви служи както трябва, можете да започнете още една. Ще научите и ще имате повече опит, когато работите за компания от висок клас. За вас ще е много по-лесно да намерите работа в голяма компания, отколкото да решите да започнете собствен бизнес. И така, искам да споделя с вас няколко ситуации, в които вие не трябва да започвате бизнес, ако искате да сте направили правилният избор. Първата ситуация е: не започвайте бизнес, когато сте разорени. Не е препоръчително да започнете бизнес, когато нямате парички. В онези моменти, когато сте толкова разочаровани и искате отчаяно да спечелите пари незабавно, имате натрупани сметки, имате дългове, които трябва да платите и не можете да задоволите основните си нужди, не трябва да започвате бизнес, защото изграждането на бизнес, който ще генерира приходи и постоянни доходи, отнема много време. Не става за една нощ. Вие не трябва да започвате бизнес с нагласата да извлечете печалба от него след няколко седмици или месеци. Това мислене, което принадлежи на служител, а не на предприемач. Друг факт, който трябва да разберете преди да преминете към който и да е бизнес, е, че нетната стойност на една компания не се равнява на дохода на собственика. В повечето случаи хората гледат приходите, които генерира бизнеса и си казват: «Вау, ще започна собствен бизнес!» Но те не знаят, че приходите, печалбата, паричните средства и доходите, които не се използват, не са еквивалентни условия в бизнеса. Въпреки че могат да изглеждат почти сходни, те се различават. Ето защо стартирането на бизнес не е за хора, които не могат да покрият базовите си разходи за живот. Като предприемач, трябва да мислите дългосрочно за успеха на вашия бизнес. Трябва да сте готови да чакате и да гледате как бизнесът ви расте стъпка по стъпка до точката, в която генерира вашата инвестиционна награда. Но ако сте толкова закъсали за пари, че искате незабавен доход, тогава имате нужда от работа като за начало. Работата ще ви гарантира бърз доход. Като служител получавате плащането си ежедневно, седмично или месечно. Предприемачеството е нещо повече от колите, които виждате да карат хората, от красивите къщи, в които те живеят, благотворителността, която те раздават, или плажа и хотелите, които посещават, и ваканциите, които те си правят. Отнема време и усилия преди бизнеса да започне да носи печалба за вас. През това време трябва да плащате сметките си и да подсигурявате храна на масата. В момента на безпаричие ще станете по-отчаяни, ако започнете бизнес, защото ще мислите и действате въз основа на емоциите си, а не на логиката. И това драстично ще намали възможността ви да го превърнете в едно успешно начинание. И дори да го направите, ще трябва да преминете през много-много трудности. Втората ситуация е когато не разбирате индустрията. Това е една много-много важна ситуация
за вашия успех. Преди да започнете бизнес, задайте си въпроса. Защо искате да започнете този бизнес и защо не го направите по-късно? Защо сега? Защо сте в обкръжение на бизнесмени? Те са ужасно богати, така че вие също искате да бъдете богати. Искате свобода, не искате да работите дълги часове, не искате да имате шеф или каквито и да са други причини. То вие определено ще се провалите, защото причините ви не са достатъчно истински. Най-добре би било, ако имате основателна причина, защо искате бизнеса точно сега, а не по-късно. Какви са квалификациите, които трябва да развиете в индустрията, в която искате да се развивате? Факт е, че ако искате да успеете във всеки бизнес, трябва да имате адекватно разбиране за бизнес индустрия. Трябва да разберете бизнес моделите и как работят. И как най-добре можете да направите това, като научите повече за индустрията, в която искате да стартирате бизнес. Например, ако искате да откриете компания, която произвежда автомобили и не разбира как изглежда автомобилната индустрия, можете да се намерите работа в автомобилна компания, за да научите някои тънкости в тази сфера. Така ще можете да научите как да започнете собствен бизнес. Или пък почистваща компания. Отидете и работете в такава компания, за да разберете основата на този бизнес. Не само това, но и ще имате необходимите умения, които ще ви помогнат да поддържате бизнеса, докато не се развие. И когато направите това, ще натрупате един голям опит, който ще ви бъде много полезен в бъдеще, когато имате всичко необходимо, за да бъдете предприемач. Не само това, ами и ще можете да спечелите значителен доход, който ви позволява да задоволите нуждите си и да спестите за вашата инвестиция. И през свободното си време, особено през почивните дни, вместо да губите времето си и да правите непродуктивни неща, използвайте това време, за да развиете уменията си. Успехът изисква много търпение. Най-добре би било, ако имате достатъчно изразливост, която ще ви помогне, докато започнете да виждате резултата. Предприемайте масови действия, за да развиете своите умения и своята личност. И бъдете много търпеливи, защото резултатите ви ще започнат да идват постепенно. Ще ви отнеме време. За да стигнете до там, ще трябва да следвате процеса. Успехът не се постига за един ден. Трябва да извървите пътя си към успеха. Минават 10, 20 и дори повече години преди хората да пожънат истинските плодове на труда си. Въпреки, че може да ви отнеме по-малко време, все пак ще трябва да издържате този период преди бизнеса ви да процъфти. Третата ситуация – когато не се чувствате силни. И говорим за психическа изразливост. Колко сте силни в управлението на рисковете? Това е най-високото качество на един предприемач. Най-важната черта, която успешните предприемачи притежават, е способността да издържат на натиск и напрежение в продължителен период от време. Готови ли сте за това? Готови ли сте да дадете всичко от себе си? Готови ли сте се да направите жертви? Каква цена искате да платите, за да получите бизнес наградата си? Почти всички успешни предприемачи, чийто успех ви мотивира днес, са преминали през този процес. Те са преминали през мъки и предизвикателни времена. Преди да постигнат успеха, който наблюдавате сега, готови ли сте да направите всичко това? Ако не сте готови, това показва, че още не е време да започнете бизнес. И четвъртата ситуация е, ако търсите повече свободно време. Сред грешните причини, поради които хората започват бизнес, е тази най-вече. Искат много свободно време. Те имат грешното схващане, че след като напуснат работата си и са станали предприемачи, ще имат повече свободно време. Всеки, който мисли това, по този начин греши. Да, може да имате това време, може да имате тази свобода, но не веднага, отнема години. Но това ще се случи след като сте работили дълги часове в продължение на няколко години. Когато управлявате бизнеса си, не работите от 9 до 5, работите 24-7.
Трябва да мислите за вашите клиенти, служители, приходи, реализиране на продажби, успешно лавиране между вашия живот и бизнес. Дори в моменти, когато сте извън офиса, умът ви ще продължава да работи. Така че имате по-малко време, отколкото си мислите. Отнема ви време, за да научите пазарния поток на вашия бизнес и как да постигнете оптимална печалба. И след като сте поддържали това ниво на оцеляване във вашата индустрия, все още ще ви трябва време, за да започнете да максимализирате печалбата си. След продължителни периоди на упорита работа, вероятно бихте разполагали с някакво свободно време. Така че трябва да промените мисленето си, преди да започнете бизнес, за да сте в състояние да отговорите на тези изисквания, които трябва да притежавате, преди да стартирате бизнес. Трябва да сте натрупали опит, който като служител. От вас се изисква да научите и придобиете всички тези качества. А това най-лесно би могло да се случи, като работите за някой друг. Какво мислите вие? Естествено, най-добрата кариера е тази на предприемача. Но преди това, трябва да усвоите някои тънкости. И най-добрият начин да го научите, докато все още печелите, е първо да си подсигурите работа с висок доход и да изградите личността си до степен, до която ще бъдете напълно готови да започнете бизнес. Какво мислите вие? Кажете ми сега веднага. Бизнес или по-високо квалифицирана работа? Какво бихте направили вие през 2022 година? Готови ли сте за бизнес? Или все още го обмисляте? Кажете ми, споделете ми и също така се запишете в листа ми за стартиране на бизнес, уебинар, който подкочвам, който се казва «Променете себе си, за да промените живота си, за да поемете този успех, който вие заслужавате». Ще имам безплатен уебинар, 1 час, а след това имам една много добра програма, която който иска, може да се запише. Така че очаквам ви да се включите в моя безплатен вебинар «Как да постигнете успех». Очаквам ви, запишете се тук под това видео, може да се запишете и когато е готов вебинара, да ви изпратим имейл да се запишете. И така, аз ви очаквам и така, благодаря ви много, че бяхте с мен. Видеото беше малко по-дълго от обикновено, но са много нещата, които искам да споделя с вас и за това беше малко по-дългичко, но оставям ви живи и здрави и много успех през новата година!